последните години българите сме първенци в доста антикласации. Мужеството са хората, които не четат книги, също се отнася и до физическата ни активност. По последни данни на Евростат, 61% от нас изобщо не спортуват. Основната изтъкната причина е липсата на време. Какво печелим и какво губим, ако водим активен или заседнал начин на живот, предстои да разберем в компанията на нашия гост днес в студиото. Много ми е приятно да кажа добре дошъл на главен асистент доктор Иван Неделчев, за който активният начин на живот, здравословното хранене са както начин на живот, така и работа. Маги, благодаря за поканата, благодаря за хубавите думи. Епизода е много, много, много интересен. Поздравление за всичко, което правите, защото сякаш тези проблеми на теория стряскат хората, но на практика не взимаме всички необходими мерки ние като специалисти, медиите като отговорен фактор, институциите, родителите, абсолютно всички, сякаш виждаме една плашеща статистика, а на практика не правим достатъчно. Затова сега Има ще нещо, опитаме да. Като като се едно се въртим в омагиозен кръг. Тоест всичко знаем, но не можем да намерим решение. И между другото, първият ми въпрос е дали наистина схващането, че българина не се движи, достатъчно е вярно. Или, говоряки за това, което каза в началото, може пък и да не е точно така. За съжаление, в обществото на нашите географски ширини сме се разделили на, на двата полюса. Има един малък процент от българи, може би 5, 10, 15, които живеят изключително здравословно, движат се, имат двигателни навици, имат този майндсет, как да бъдат превентивно и профилактично, а да не бъдат по болниците, да не използват лекарства, да живеят щастливо, но за съжаление над 70% от българското население в това число много деца, много възрастни... Може ли да се каже, че не сме озаряли за спорта и за здравословния начин на живота? Ами, как... И какво ни липсва, за да достигнем до, да вземем такова решение, да живеем по този Въпросът ти е много удачен, и бих искал да направя една рязка, рязка така преграда между спорта който е една организирана, елитарна, така малко по-високо квалифицирана дейност и двигателната активност, която ни гарантира здраве. На нас ни липсва тази базова двигателна активност, която сме имали преди 10, преди 15 години. Да ходим пеш по улиците, да идем до магазина, да се качим по стълбите, да слезем от колите, да се разходим в парка, събота и неделя да сме в гората. Изобщо тези базови двигателни активности, които ни гарантират Здраве. Липсват. Липсват. А просто ги няма. в последните няколко години, предвид пандемията и това, което се случи с нас, като специалист, който има наблюдение върху голям процент от хората, които искат да спортуват и тези, които не спортуват, до каква степен ни повлия и обездвижи ли ни още повече? А, въпросът е много точен, защото правилно си хванала тенденцията, че преди пандемията имахме крачки в правилната посока. Правиха се различни инициативи, доста световни така предавания, медии, организации, публични личности даваха пример. Ако щеш кулинарни предавания, ако щеш лайфкоучове, личностно развитие, успех, хората тръгнаха да се движат. Пандемията Uh, сложи червен кръст на всичко. Не искам това. да влизам в конспирацията, защото аз твърдо и упорито смятам, че това е абсолютно целенасочено, за да ни накарат да живеем по този начин, но това е друга тема. И имаш право на мнение. Аз съм човек е на науката и работя е. с цифри. Пандемията през последните три години на практика ликвидира всичките ни усилия ние да раздвижим обществото. Защо? Защото хората 8 часа работиха в къщи, 8 часа имат сън, имат 2 часа хигиенни навици и на практика от 24 часово ежедневие на тях им е остана не повече от един час възможна альтернатива да не са легнали или да не са седнали. А нека да кажем и факта, че колкото по-застоял начин на живот водим, колкото повече липса на динамика и движение, толкова повече не ни се прави абсолютно нищо, като че ли самия биологичен и метаболитен часовник просто спира. Абсолютно. Тялото е толкова съвършена система, че при него няма средно положение. Или нашите органи, системи, функции и тъкани функционират оптимално в определен баланс и не служат дълго, продуктивно много време, или те закърняват. Тогава те стават неизползваеми тялото, получава сигнали, че ние няма няма да ги ползваме за в бъдеще и те не придобиват своята ефективност. В епизода а, казаха, че седенето е новото пушене. Съгласен ли си с това? Абсолютно съм съгласен, защото... Тоест толкова е вредно, че го сравнява с пушенето, което е враг номер едно от години. Да се надяваме, че пандемиите на коронавируса отминаха. Пандемията на чучуно пушенето, пандемията на алкохола, пандемията на обездвижването са тук в още по-големи мащаби. Защо? Още в древни времена можем да погледнем записите на елини, гърци и римляни. Те казват така. Всички лекарства, взети заедно на куп, не могат да заменят движението. Тук мога и да бъда опрекнат малко, но когато човек си хапне нещо сладичко, нещо мазничко, нещо солено, калорично, тялото има... Не се тялото има десетки механизми за защита маги, разбираш да, ли? Да. Но срещу обездвижването няма. Човек е създаден да се движи. Детето е създадено да има двигателни навици, да скача, да паузи, да бара. Ох, и това е много хубава тема, която малко по-късно ще я засегне, защото към днешна децата са абсолютно обездвижени. Сега, като говорим за обездвижването, според скандинавско проучване, всеки час, който седим, може да намали живота ни с 22 минути. Това е скандинавско проучване. Нека да видим какъв данък мързел плащаме с телата си в епизода, който коментираме.